Това е нашият проект ПМГ Васил Друмев с мото Don't forget to smile, не забравяйте да се усмихнете. В проекта участваха ученици от ПМГ Васил Друмев, 11 и 12 Д клас с профил биология и химия. С представителен отбор Боряна Михайлова, Цветослава Ангелова, Трифон Ченев, Николай Даскалов, Кирил Станчев, с ръководител на отбора госпожа Росица Петрова. Песента е написана от Славей Лилов, ученик от 11 Д клас. Музиката е на Сейд Джамбазов от 12 Д клас. Песента се изпълнява от Иляна и Десислава Куманови от 12 Д клас. Така в проекта сме използвали... Аз съм Кирил Станчев. Така в проекта сме използвали играчки, които, непотребни играчки, уреди от всекидневието, медицински системи, Оливиер, също това са съдове за подправки и други. Така. Отначало машината се задейства, като се запали този бенгалски огън. Той прогаря кончето, което поддържа неуравновесената везна. След като везната падне, тя затваря веригата, при което се включва това моторче. Той издърпва доминото и задейства по-нататъчния механизъм. Здравейте, аз съм Трифон Ченев. След като моторчето се задейства, то събаря тази линия от доминови плочки. Събаряйки се върху ключ, плочките затварят верига и се задейства друг мотор, който издърпва конец. Той се свързва с магнит, придържащ пакетче с сода, с амониачна сода, амониев хидроген карбонат. След като магнитът падне, конецът се изпъва и се събаря този пирон, който също участва в веригата и тя се прекъсва. С това механизмът спира своето действие и вече продължава следващата реакция. Здравейте, аз съм Николай Даскалов. Протича реакция между солта амониев хидроген карбонат с оцетна киселина, получава се газова смес от въглероден диоксид и амоняк. Те изпълват балона, който натиска копче, което затваря електрическа верига, протича ток, каната почва да загрява леда. Здравейте, аз съм Цветослава. В каната електрическият ток се превръща в топлинна енергия, който стапя леда. Той преминава от твърдо в течно агрегатно състояние, при което се намалява обемът му. Като се намали обемът на леда, буталото спада надолу чрез силата на тежестта, при което връвта на горният му край се опъва и дърпа самосвала на камион детска играчка, който е запълнен с солна киселина. Тя се излива в тръба и попада в две банки. Здравейте, аз съм Боряна. След банките солната киселина се излива в системите и след това в 4 съда. В първият съд има сребърен нитрат и при взаимодействието с солна киселина се получава бялата утайка сребърен флуид. Във вторият съд има натриева основа с индикатор фенолфтален, на който се дължи малиновият цвят на разтвора. При взаимодействието на натриевата основа с солната киселина се извършва неутрализация и се обезцветява разтвора. Другите два съда са превърнати в газови апаратчета. В третият съд има динатриев сулфид и при взаимодействието с солна киселина се получава сероводород, който се извежда по мъркочи до друг съд с меден сулфат. При това се получава черната утайка меден сулфид. Последният съд има цинк и при реакцията с солна киселина се отделя водород, който изпълва ръкавицата.
Сега ще видите проектът ни в действие. Химията е велика, велика наука и любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме. И любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме. Химията е велика, велика наука и любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме. И любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме. Химията е велика, велика наука и любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме. И любиме всеки час и за вас, и за нас. И любиме всеки час и за вас, и за нас. Химията е радост и веселие, опитите правим без проблем и откриваме безден. Опитите правим без проблем и откриваме пропен. Ни решаваме, изравняваме, с химията ни се забавляваме. Ни решаваме, изравняваме, с химичните задачи и ни се справяме.
Никой нема да ни спре, даже да го ще, даже да го ще. Никой нема да ни спре, даже да го ще, даже да го ще. И не забравяйте да се усмихвате.